хора, днес ще ви покажа моите нови придобивки. Приятно гледане. Първата е тези... как да ги обясня? Тези са за лице, за почистване на лице и за почистване на лак. Тези перлички. Ето тези на Кен. Да, 140 са на брой. Купихме ги от Lidl. Да, не знам цена. И да, общо взето това е за тях. Какво друго да има? Това портмоне на Frozen си го купих от един магазин Червения дракон. Вътре имам пари най-вече. Вчера си купих тези неща всичките. И днес, както знаете от предишното ми видео, ще влогвам след обяд в НДК-то. На центъра, целият център. Отново. Ама този път с моята приятелка. И да, общо взето това е за това портмоне. Един ластик такъв ярък цвят. Два едни и същи обаче различни цветове на Hello Kitty и някакви рибки. Една палитра на Essence си купих. Всъщност не съм я купила, мама ми я подари. Тя си я купи от Лили за 8 лева. Цветовете са много хубави. Всичките са 8 на брой общо взето. Харесват ми всичките цветове. Но ще използвам повече тези светлите през лятото, а тези за зимата. Миришат си прекрасно. И да, не знам. Те са номер 03. Да. Това е за тях. Да. Така, купих си едно камъче, което ми е подарък от Битака. Аз по Битака от чичо ми. Ето така изглежда. Той го купи от Битака. За 10 стотинки. Да. Това камъче. Оп. Ето го. Падна отзад. Това е. Спуснах го. Естествено, нищо живо не остава в моите ръце. Това също си го купих за моето цвете. Беше 2 лева. Да. Какво друго да кажа? Купих си този Ли-Бътър на Нивея от Лили. С кокос. Ето го. Мирише прекрасно. Много го харесвам. И дано и вие да го харесвате, ако го имате. Ще си взема с боровинка всичките Ли-Бътъри, защото много ми харесват. Купих си също така от Лили този балсам на Вълнея, Либаум. Ето го, мирише ми на лайка, не знам на друг какво да ми мирише. И да, това е за него. Другото нещо си го взех от Lidl. Те са 3 близначета, 3 значета. Общо взето. Ето тези 3 балсама. Знам, за първи път виждате балсами от Lidl. Те са на Кен и 3-те. Ето го, първият, вторият и третият. Има ги и в жълто. Те са безцветни. Да, миришат прекрасно. Даже ще си сложа. Те са... Срока им на годност е до 2018 година. И бяха 3,93. 3 на цената на едно. Да. Добра сделка си беше. И последното нещо, което отново беше за мен, е тази гъба, която я използвам за банята. Снощи я използвах и много ми харесва.
Всичко си го купих вчера. Много си ги харесвам, но просто не направих видео, защото нямам време. И да, много ми харесват всичките неща, а те общо са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Имам още един, който забравих да покажа, естествено. И това е ето тази хубава чанта. Дано добре да се вижда на камерата как изглежда. Има няколко джоба, където имам вътре неща вече. Напълнила съм я. И да. Общо взето, да. Това бяха моите придобивки, които са 14 на брой. Много съм доволна от всичките неща, които си купих. От балсамчетата, от всичко общо взето. Най-много ми хареса този, защото мирише превъзходно. И продължението, и чантата. Но тази нова придобивка е за мама и мен. Общо взето. Да, може ето тук да си отворя. Има си тъмън ето така. И аз ще си купя и аз. Това е за мама. Тя доста често се лакира. Аз не толкова често, само на краката. Това лято бях и на ръцете, но си ги изтрих. Да. Отивам да го изхвърля. Да го оставя, да подредя всичко. И да, в следващото видео ще правя още едно закъпване в моята чанта и да.